Мухаммед, салаллаху алейхи васелям. Ей, любими пророче, ти си този, който бе споменат в молитвите на Ибрахим алейхиссалам. За тебе съобщи Иса алейхиссалам. Яви се в съня на своята майка още преди да се родиш. Ти си най-благородното творение на Аллах, най-достойният от неговите пророци, последният от избраните. Когато твоята майка Емине те роди, от нея излезе светлина, която освети чак дворците на Шам. О, Расулуллах, твоят живот е милост, преминаваш през сърцата ни. Макар и да те няма, ние те виждаме с нашите сърца. Още преди да се родиш, живота ти изпита, не ти давайки възможност да зърнеш поне за миг лицето на своя баща. Всички деца си намериха кърмачки, но не и ти, защото хората не обичаха сираците, смятаха ги за недостойни за обич и утеха. Халиме те взе и след твоето пристигане благодат се сипеше върху цялото й семейство. Ти внесе светлина в нейния дом. На небето имаше мъничко облаче, което беше влюбено в тебе и те следваше навсякъде. А ти беше в ръцете на свещеника, който заедно с хората се молеха за дъжд. Но ти, наблюдавайки небето, забеляза мъничкия облак, който ставаше все по-голям и по-голям. От него започна нежно да се спускат капчици дъжд. Всяка капчица беше благодат. Но повечето от хората не знаеха причината за този дъжд. Те не знаеха кой си ти. Вече си на 4 години преживя първата си среща с Джибрил алейхиссалам, който пречисти сърцето ти с вода Земзем. Дойката се оплаши за твоя живот и те върна на благочестивата ти майка. Заедно с нея отидахте към Медина и Муневвара да посетиш гроба на баща си, в чиято защита ти никога не усети. На гроба му още повече усети сиротата. След това навръщане в местността Ебуа посрещна и смъртта на майка си. Какво изпитание ти беше приготвил Аллах Аззаваджел? Още на 6 години се завърна в Мекка кръгъл Сирак. Там си появи лъч светлина. Дядо ти Абдулмуталиб, най-достойният сред хората, толкова много те обичаше, че веднага ти прие като своя, без да позволява да усещаш празнота. Но, о, Расулуллах, как се чувстваше, когато меканските деца зовяха майките си в твое присъствие? Когато казваха майко, ти към земята ли гледаше? Свиваше ли се от мъка сърцето ти, опитвайки се да скриеш сълзите, идващи отвътре? Колко нощи меканският вятър носеше сълзите ти към Ебуа, колко нощи плачеше, казвайки майко, любимецо. Ние и за теб казваме мамо на нашите майки, ние и за теб казваме татко на бащите ни. Ти си нашия пример, ти си нашия водач. На 8 години се раздели и с дядо си. Още една загуба претърпя това малко сърчице, след което чичо ти Ебу Талиб те отгледа. Ти обичаше да се трудиш и за това се грижеше за овцете. Вършеше всякаква работа в дома му, но Аллах никога не те изостави и продължи да те дарява с чудеса. Вече си на 12 години, а облаците ти правиха сянка, както и дърветата поклон. Вече си на 25 години, жениш се за майката на вярващите Хатиджа. Ти си по-различен от другите хора. Нямаш равен по характер, няма друг човек, който така да контролира поведението си. Изпитваш състрадание към всяка невинна и крехка душа. Гласът ти вдъхва доверие и сигурност и винаги ще си останеш нашият пример. На 35 години си меканци събарят Кябе до основи, след което с халял средства го изграждат. Но ето, че поставянето на черния камък предизвика спорове. Но кой можеше да реши този спор, освен теб, о пратенико на Аллах? Тогава хората видяха твоята мъдрост, като постави Хаджарул Есуед, така че всички да са доволни. Веднага получаваш прозвището от верния, ти си Мухаммедул Емин. На 40 години си осамоти се в пещерата Хира, почувства първата си среща с Джибраил, който слиза от небето
и от всякъде се разнася благослов и светлина. Ти си дългоочакваният вестител на Вселената. Ти си зора за мрачните ни нощи. Ти си пророка на Аллах. Ти си любимеца на Аллах. Ти си пратеника на Аллах. 39 години си. Аллах те удостои с чудото да разцепиш ората. Но те не искаха да повярват, пренебрегвайки видяното за собствените си очи. И пак се подиграваха с теб. На 50 години си, а ето още една тъжна година. Аллах прибра при себе си твоята обичана съпруга Хадиджа и чичо ти, който те отгледа. Още една тъжна година, изпълнена с мъка и тъга. Още едно изпитание от Аллах. На 51 години си, Аллах те удостои с чудото Исра и Мерадж, като те извика при себе си, за да ти заповяда намаза. Ибадетът, който пречиства душата и озарява сърцето. Тази среща беше едно облегчение за теб, о Расулуллах. В тези тежки времена, когато меканците узнаха, продължиха да ти подиграват повече. Казваха, този ли нощем пътува, този ли нощем обикаля из небесата. А защо те унижаваха, о благородни? Защо те нападаха? Защо те оскърбяваха? Защото умря Ебу Талиб ли след тези безсрамни нападки? Поради това, че остана незащитен ли? Пред очите ни се появява плачът ти пред Кяба, като че ли казваш, Чичо, много бързо ме накара да почувствам твоята липса. Спомняме си молитвите ти в Месджидил Харам и как изсипаха мърсоти върху главата ти. О, пратенико на Аллах, как те гледаха нечестивците и се смееха, как безсрамно се радваха на твоята мъка. Някой тича право към теб из улиците на Мека. Така тича, че все едно е паднал небесният рог. Запитаха се един на друг. Кой е тичащия? Кой е този, който тича толкова силно? Някой отговори. Това е дъщерята на Мухаммед салалаху алейхи ва селем, Фатимату Зехра, майката на приближените към Аллах. Мъничката ти дъщеря почиства лицето и очите ти. Тя най-много приличаше на теб. Смехът и плачът ти бяха като боя. Спомняме си как и рече, о дъще, не плачи. На 52 години си, ето, че се пресели от град Мека в озарената Медина. Защо те прогониха от родното ти място? Поради това, че нямаше кой да те защити ли? Нима не знаеха кой те защитава. Онзи, който те намери сирак и те приюти, който те направи милост за световете. Те ти казваха, че си луд, ти не им отговори. Казаха, че си обезумял, наричаха те поет, магиосник, но ти пак мълчеше. Казваха, кой ще те защити от нас? Ти отговаряше, Аллах, Всевишния Аллах. Небесата се изпълниха с страхопочитание. В Бедър изрече Аллах и слезнаха 3000 меляйкета върху бъстри коне. Всички сахаби казваха, ние бихме се отказали от майките и бащите си заради теб, о пратенико на Аллах. На 60 години си превзе град Мека, родния град, който беше принуден да напуснеш, а сега си завръщаш като завоевател и обяви общо помилване за всички, въпреки че повечето не заслужаваха. На 62 години си изпълни една от мечтите си, видя всички мюсюлмани на едно място и заедно направихте поклонение хадж. О пратенико на Аллах, молим Аллах Таала да ни дари с твоите нрави и постъпки. Ти обичаше децата, сираците, слабите и нуждаещите се, посещаваше болните, приемаше извиненията, пръв поздравяваше. В твоите думи нямаше нищо излишно, ала и нищо пропуснато. Беше винаги весел, земен, приветлив и благ, никога груб, нито повишаваше глас и никога не спореше, винаги проявяваше търпение. О, Расулуллах, един ден, докато вървеше из улиците на Медина, мънички дечица те видяха и от вълнение не знаеха какво да правят. Ти ги попита, обичате ли ме? Отговориха, изключително много те обичаме, о, любимец на Аллах. Ти им рече, Аллах ми е свидетел, че аз много ви обичам. Днес има младежи, които не са сахаби, но и те много те обичат. Техните сълзи свидетелстват, че те обичат повече от себе си. И Аллах е свидетел, че и ти много ги обичаш. Я Расулуллах, ние също много те обичаме и се гордеем с твоя пример.
На 63 години си. Ухиха ти рерано на метало с бели краища. Ти го облече и излезе при твоите сподвижници. Слагайки своите ръце върху коленете си, каза: виждате ли колко е красиво? Един от присъстващите се обърна към теб. О, пратенико на Аллах, нека майка ми и баща ми да бъдат жертва за теб. Подари ми това на метал. Защо той го поиска от теб? След като знаеше, че ти го харесваш и знаеш със сигурност, че ти никога няма да кажеш не. Ти му го даде и отново облече старото си закърпено на метало, единствено за да подариш усмивката на нечие лице, за да направиш нечия душа щастлива. Останала бе само седмица до срещата ти със своя създател. Ухиха ти същото на метало, но на тебе не ти беше писано да го облечеш, не ти беше писано. Когато достигна вестта за смъртта ти, сахабите едва се сдържаха. Осман остана неподвижен, не осъзнавайки какво се случи. Али припадна. Омар размахваше меч, казвайки: който каже, че Мохамед е мъртъв, ще го убия. Тази новина разкъса и най-добрият ти приятел Ебу Бекър на парчета, който дойде в къщата, откри благородното ти лице, целуна го и със сълзи на очи каза: беше най-красив сред живите, най-красив си и сред мъртвите. Нека баща ми и майка ми бъдат жертва по твоя път. Излезе пред тълпата на събрала се пред вас и каза: о хора, който се кланя на Мохамед, да знае, че той е мъртъв, но този, който се кланя на Аллах, да знае, че Аллах е вечно жив, той не умира. Спомняме си думите, които каза: след мен ще дойдат такива хора, които ще казват: те да бяхме видели пророка, да дори да нямахме имот и потомство. Каза на Енес: липсват ми моите братя, които са повярвали в мен, без да са ме видяли. О, възлюбени, ние също бихме се отказали от имот и потомство, за да те видим. Бихме дали всичко, което имаме, за да те зърнем поне за минута, единствено за да изпитаме щастието, което са притежавали всички твои сподвижници с години. Ей, пратенико на Аллах, ти си дар от Аллах, пред който ние коленичим и даваме обет. Ние те обичаме повече от майките и бащите си. Повярвахме във всичко, което си донесъл от Аллах. Чухме и се подчинихме. В Корана Всевишния Аллах казва: пратеникът на Аллах е прекрасен образец за вас, за всеки, който се надява на Аллах и на седмия ден често споменава Аллах.